Здравейте, ще ви задам няколко въпроса, свързани с вашето дете и после ще ви обясня какво означава, ако не знаете отговорите на тези въпроси. Първият въпрос е: знаете ли с кого дружи вашето дете? После, знаете ли кой е любимият предмет на вашето дете в училище? А кой е предмета, който ненавижда и защо? Какво детето ви смята за несправедливо? Кой човек си харесва вашето дете? Коя е любимата му учителка? Кой приятел го е предавал? Ако не може да отговорите на един от тези въпроси, тогава това означава, че имате потенциал за развиване на връзката с вашето дете, защото това са много важни въпроси, които в определена възраст са от изключително значение за формирането на детето ви като личност. И е много важно в този момент вие